Здравейте, вие сте с поредния епизод на книжния подкаст. Създавам с много грижи и любов от екипа на Асчета. Аз съм Алекс Кръстев и в момента се намирам в Враца, буквално по средата на първото издание на литературния фестивал Враца книжен град. И разговаряме с директорката на регионална библиотека Христо Ботев Враца, организатор на този фестивал, Силвия Врачовска. Здравей, поздравления, че сте се престрашили да направите такъв форум, който все още най-вероятно не си давате сметка, но е много важен и пожелавам да всяка година да го правите с много хъс и с все по-голям успех. Здравей! Много ми е интересно на мен, а предполагам, че на нашите слушатели ще им е интересно и важно да разберат първо, защо според вас има нужда в големите градове в България, какъвто е Враца, да има подобен тип литературни събития, които протичат в няколко дни с участници от различни краища на страната, с различни формати, срещи, обучения, търговска част, семинари по творческо писане и така нататък. Ами причините за нас бяха няколко. Първата и най-основна е това е един жест към нашите читатели и приятели на библиотеката. През годините организираме различни събития и творческо писане, и представяния на автори, и различни работилници, свързани с това да провокираме децата от ранна детска възраст да четат. И така, говорейки в разговори с много хора, стигнахме до така на желание да направим едно по-мащабно събитие, в което да включим всички тези инициативи, да бъде голямо, да бъде в няколко дни, да има и издателство, да се направи както се прави. И така се роди всъщност идеята за този фестивал, честно казано, провокиран от много наши приятели и читатели. Организацията беше изключително трудна до този момент и продължава да ни е трудна. Надявам се с всяка следваща година да става все по-лесно. Колко души работите като основен екип? Ами 24 човека сме в библиотеката, работим с много партньори в лицето и на община Враца, в лицето на неправителствени организации, на частни фирми, които така прегърнаха идеята, което мен много ме радва. Ето, да кажа, че спокойно можеш да кажеш кои са фирмите местни или национални, които са ви подкрепили, защото тези неща са много важни. Ами да, наши партньори, както вече казах, е община Враца, естествено регионалното управление на образованието, което изключително така активно работеше за подготовката на този фестивал. Търговско-промишлена палата Враца, Враца софтуер общество, младежки център, Сдружение Княгини, книжарница Нова галерия и разбира се не и без подкрепата на нашите медийни партньори, в което сте и вие. Много важно е да кажем, че този фестивал всъщност се случва благодарение на това, че ние кандидатствахме към фонд Култура на Общински съвет Враца за финансиране и получихме такова финансиране. Също така получихме финансиране от една частна фирма Алексиев 65 ЕООД, които така също прегърнаха идеята. И радвам се, че доста хора, доста организации и други, които не са, нали, наши официални партньори, така ни подкрепиха, активно участваха в подготовката на всички събития, защото те разпределени в трите дни са доста и се надявам се наистина да сме зарадвали врачани с този фестивал, защото когато е концентрирано събитието в три дни, по-силно се усещат и авторите, които ще гостуват, усеща се така една... важно е, защото... Как да го кажа? Книгата и четенето са нещото, което ние искаме да приемат като естествен процес. От ранна детска възраст, да стават приятели на библиотеката, да обичат четенето. Провокирай ги и чрез различни форми, чрез различните събития, които организираме,
някои от тях доста по-атрактивни, доста по-различни от това, което е обичайно да се прави в една библиотека, ги довежда в библиотеката. Библиотеката става интересно, желано място, което за нас е важно, защото с едно събитие 10 нови деца да дойдат в библиотеката за нас е изключително голяма важност. Наред с тези така творчески и творческите работилници и тези по-инновативните инициативи, които правиме, те се докосват и до книгата, което всъщност така за нас това е най-важно като краен резултат. На вечерните събития има може би между 60 и 70 души. Тук въпросът ми той най-вероятно ще се стори малко странен, но в градове, в които е наситено с такива събития, каквито са София, каквото е Пловдив, страшно, страшно наситен с културни, даже книжни събития. Е много трудно да се създаде, да се събере такава аудитория, без значение колко популярен е автора. Говорим си за срещи с автори в случая. В малки населени места също е много трудно, защото няма го навика. И аз примерно понякога се шегувам, че в четвъртък тук при вас беше Захари Карабашлиев, но дори Захари Карабашлиев да дойде в моя роден град Стражица, аз се опасявам, че ще има прекалено малко хора, които да дойдат, защото там няма навик да идват хора от такъв ранг. Каква е твоята форма да поддържате всъщност тук аудиторията? Да, може би топове? Едно от нещата е първото, че не ги правим толкова често, защото всичко, което се прави много често, не е добре, защото на хората в един момент, нали, ще спре да им е толкова интересно. Второто важно нещо, ние правим една класация на най-четените автори в нашата библиотека. И каним именно тях, защото те са хората, които врачани искат да срещнат. И това за нас е основната работещата формула. Смятам, че всеки заслужава да бъде поканен. Абсолютно всеки автор заслужава да бъде поканен, да бъде гост, но за нас е важно все пак те да срещат човека, който им харесва как пише, да си поговорят с него, да го видят наживо. И в интерес на истината хората бяха много повече от 70. Може би към 90 човека имаше на събитието на срещата с Захари Карабашлиев, но безспорно той е един от най-любимите автори. Той в няколко поредни месеци водещ в нашите класации за най-четени книги. Така че това за нас е основното и водещото. Това, което искат да видят читателите, това, което искат да срещнат, по същия начин ще отворя една скоба, така всъщност и комплектуваме и нашият фонд с това, което те търсят, това, което те желаят. Говори за български, говори за чужди книги, това, което нашите читатели търсят. За нас това е така най-работещата формула, да се допитваме за всяко едно нещо до тях. Само ще вмъкна всъщност, че понеже дадохме среща с Захари Карабашлиев за пример, хората, които присъстваха, бяха от ученици до доста възрастни хора и тези от гостите, които задаваха въпроси, също бяха с много различна възраст. Между другото, съм абсолютно сигурен, че да зададеш въпрос на автор като Захари Карабашлиев, който буквално през вечер е на книжна премиера, без значение дали самия той е официалния гост или като главен редактор на Сиела представя свой автор, е доста трудно и това го направи едно, може би беше 18-20 годишно момиче, му зададе въпрос, който никой до сега не му беше задавал. Да. Това беше страхотно и поздравление, че успявате да поддържате така аудиторията, която да не просто да идва да слуша и да поема и да гледа с много широко отворени очи идолите си, а всъщност да си дава сметка, че може активно да участва в срещите с тези хора, защото това е нещо, от което имат нужда писателите и те все повече си дават сметка за това, че трябва наистина активно да си говорят със своите читатели. Сменям аз темата, пак ще се върна после към фестивала, но да не изгубим нишката с книжния фонд. Аз съм сигурен, че много от нашите слушатели не знаят как библиотеките в България си набират книгите. Дори тези от тях, които посещават често библиотеки и си взимат за вкъщи или четат в читалните, може би не се замислят как идват книгите тук, как ги селектирате, с какви ресурси всъщност разполагате. От къде идва, дали са от държавата, дали от общината, изобщо как протича този процес. И да, спокойно можеш да кажеш как всеки един от читателите на библиотеките може да повлияе върху това самите библиотекари, какви книги купуват за фондовете.
Както вече казах аз, ние едно от основните ни водещи ни за комплектуването на фондовете са това, което читателите търсят. Правим си допитвания до тях, книга, когато търсят и не я откриват, веднага колегите я записват и се изпраща съответно към комплектуването, за да не се пропуска. Начините на финансиране, разбира се, ние сме обществена библиотека, са изцяло държавно финансиране. А сега съвсем наскоро спечелихме проект за финансиране в рамките на тази година, ще бъде за 22 000 лева. Проектът от Министерството на културата, които се пускат традиционно. Но искам тук да отбележа нещо много важно и това е, че ние имаме и много голяма част от дарения от наши читатели. Говоря за дарения на книги, на нови книги. Не говоря за дарения на книги, които имаме вече в много екземпляри в библиотеката. И това така през последните години се случва доста активно и то много ни помага в комплектуването на нови книги. И мен ме радва това, че пък хората сами ни търсят. Сега съвсем наскоро имаше един татко донесе енциклопедии новички, цяла поредица и каза, ние сме ги прочели, искаме и всички деца да се така докоснат до тях и такива хора все повече са все повече в последно време и това също е един от начините за комплектуване на нови книги. Разбира се, ние комплектуваме и малко по-специфична литература с справочен характер, което разбира се ни отличава от другите библиотеки, регионалните библиотеки, това ги отличава от другите библиотеки. Кревецкия фонд, който комплектуваме, този в областта на изкуството, дискове, CD-та, имаме също така електронни книги, които за момента са само на разположение в читалнята на библиотеката с електронните четци. Все още не сме... Все още нямаме такива, които могат да се вземат. За сега сме взели решение, че ще електронните книги, които ще комплектуваме, ще бъдат с по-специфично съдържание, такова, което може да се използва само в читалните, т.е. комплектуваме повече справочна литература. За момента това правим. Самите вие дигитализирате ли фонда? Ние дигитализираме това, което е с много ясни авторски права, това, което е в областта на краезнанието, това дигитализираме. Но аз тук говоря за електронни книги, които сме си закупили и които да могат да се използват в читалните с такава по-специфична литература, която е примерно с учебна, с образователна взела. За сега това, за сега сме на този етап. Надявам се в бъдеще да можем да започнем да комплектуваме художествена литература, която даваме за заемане и съответно, нали, както е в много европейски държави и електронни четци за заемане, така че, но това е бъдещето, това предстои. А тези четци всъщност сте ги закупили по проект или са от партньор? Тези четци са закупени по проект и са три на брой и се намират в читалнята. А какъв е интересът към тях сега? Има ли? Ами, има интерес. Студенти ги ползват, ученици са ги използвали. С тях, между другото, правим доста интересни игри, като ги караме в тях да търсят, нали? За да могат, защото все още на много хора не им е познато как се работи с тях. Дори правихме обучение на възрастни хора, как да работят и с четци, и с таблети. Така че и този процес също е много важен, между другото, нали, пак така една скобчка да отворя, че хората все още не знаят как да работят с тях. А има си специфики и там. На езика ми е да кажа, че доста интуитивно, наистина, че аз ползвам електронни четци почти 10 години вече, така че да, всеки нов модел ми е много лесно да го ползвам, но предполагам, че хората, които дори да са свикнали с мобилни телефони, с електронните четци е доста по-сложно, защото има менюта и такива неща не са толкова визуално ориентирани. Връщам се пак към литературния фестивал. Как искаш да се развива през следващите години? Не само като ефект, какво още искате да направите и за което биха ви били нужни, включително партньори, за да почнем да евентуално да ги търсим заедно от сега още? Ами аз бих искала да можем да успеем да правим тези
работилнички, които искаме да направим, ще направим в последния ден на фестивалът. Да успеем да ги направим в рамките на два дни, защото мисля си, че те са така най-важните. Разбира се, моделът, който ние сме така, сме си решили, че ще бъде с авторите, с различните уъркшопи, които ще правим, с различни семинари. Тази година темата беше пътят на книгата от мастилница до дисплея, следващата година някаква друга тема. Формата ще бъде този, но ми се иска така още повече работилнички да направим, още повече хора да разберат за фестивал и да се включват в него и като доброволци. Искам и се колкото се може повече хора да участват в самата организация на фестивала и в фестивалните дни. Като, пак казвам, най-хубаво за мен ще бъде, ако можем да направим тези работилници да бъдат в поне два дни, защото си мисля, че в един ден ще бъде недостатъчно. Както и ателието по творческо писане също му е малко времето. Трябва да бъде в рамките поне на 2-3 дни, да се поработи повече с децата. Това, което направихме в рамките на часовете сега, децата доста се заинтригуваха, но трябва още. Трябва да се работи в тази посока и да се доразвие.